Колекцията за сезон есен-зима 2005-2006 на Бати Балено. Колекцията на Бати Балено за сезон есен-зима 2005-2006 се разделя на дамска и младежка. Дамската мода е изработена в класическото черно-бяло, сиво и бежево и е с подчертано спортно-елегантен характер. Текстилът – вълна, вискоза, полиестер и ликра. Има и модели в наситени кафяво-оранжеви тонове. На дамите с по-класически вкус се предлагат и дворедни сака. Контрастът между лилавото и зеленото също е застъпен. Младежката линия на Бати Балено е съставена от три основни групи в спортно-елегантен стил. Първата група е от преобладаващо естествени материи в студените тонове на зелено-кафявата гама. Разработена в топлите нюанси на червеното, бежевото и кафявото, втората група включва спортно-късо сако, което е комплектовано с пола с контри на предната част и гърба. Колекцията на Бати Балено за сезон есен-зима 2005-2006 е съставена от голям брой конструктивни разработки, многообразие на цветове и модели. Бати Балено! Бати Балено, колекция есен-зима 2005-2006.